невероятна преводачка Дари. Това е международен обучител, който има над 30 годишен опит с обучение, тренинги по целия свят, Белгия, Франция, навсякъде, и ще бъде много любопитно да й зададем на нея въпроси. Нямам търпение да я поканя в студиото. Заповядайте. Здравей! Здравей! Много се радвам. Здравей! Здравей! Много ми е приятно. И даже наистина не знам откъде да започна, защото познавам Дари и те в обученията с един много специален за мен човек, това е Магда Блуд. И съм много щастлива, че имам възможността да се срещам с вас. И сега, значи, вчера имахме един предварителен разговор, на който исках някакси да насочим темите за днес. Защото винаги нещата, които ни касаят в крайна сметка, са капачестваме помежду си. И каквото и да постигаме в живота си, смятам, че хората остават, как да кажа, неудовлетворени, ако нямат качествени отношения с близките си, с хората, които работят, и дори ако ще с непознатите, които срещаш и разменяш дадена енергия за даден момент. И затова ми е много, много приятно, че ще си говорим тази вечер за тези неща. Вчера, когато започнах да те питам разни неща, ти още в първото изречение каза нещо много впечатляващо. И може би е добре да започнем от там. Как всъщност се случи за теб в твоя живот да избереш пътят на ментор, да помагаш на хората и може би от твоята лична история? Alright, okay. Well, thank you for welcoming us here. На първо място много ви благодаря за поканата. And I'm very happy that we can speak about these important topics, which is communication and families, and especially the growing of the kids. И съм много щастлива, че можем да говорим за тези важни теми, които са семейството, комуникацията и особено растящите деца. Because basically my story begins with the kids. Защото на практика моята история започва с децата. So I will start even before than, earlier than what we spoke yesterday. Даже сега мога да започна още по-рано от това, за което говорих вчера. So when I was a kid, I was around 7-8, I was starting to read. Когато бях дете, бях 7-8 години, тъкмо започнах да чета. And I had a book, the name of the book was The Golden Stories. Имах една книга, която се наричаше Златни истории. And one of the story was about a mother. Една от историите беше за майка. And she was taking care of her kids. Която се грижеше за децата си. In a way that was really impressed. По начин, който беше много възхитителен. She was always handling, there was a fight between the kids. She was handling, there was a sorrow. Sorry for my French accent. So one kid was sad and the mama was there and could help so that the kids straight went enthusiastic and could be happy again. В нея майката се справяше, когато има къвга между децата, по много хубав начин. Когато някой от децата беше тъжно, също много хубаво успяваше да се справи, за да може детето да се върне ентусиазма. So when I read this story, I decided I want to be this mother who is handling everything and who can make things go right. И когато прочетох тази история, взех решение, че искам и аз да бъда такава майка, която се справя с всичко и нещата да бъдат в правилната посока. So the rest of the story, I continued to school and then I became a teenager. Остатък от историята, както отивам на училище, ставам тинейджър. Okay, as I'm not that young, so at that time there was still the Vietnam War. Тъй като не съм толкова млада, по това време все още се случваше Виетнамската война. Which was also a terrible war. Което също беше ужасно. And I see each day on television and the news you could see kids
hurt by the war and okay, all this kind of awful thing that you see during a war. И всеки ден по телевизията се виждаха деца наранени от войната, нали знаеш тези ужасните неща, които се виждат, когато се случва война. At that moment I say I have to do something for this society, even more for this civilization, for this world. И в този момент си казах, че аз трябва да направя нещо за това общество и даже още повече за този свят. Now, at that time it was also the time of Woodstock. Нали, сега по това време също се случваше и Woodstock. So you know, Знаеш, peace and love nowhere, make love nowhere. нали знаеш, мир, любов, правете любов, не правете война. And it was also a big introduction of drugs in the society. И това беше момента, в който наркотиците доста добре започнаха да бъдат познавани в обществото. So instead of finding other tools, И вместо да намеря други инструменти, I tried drugs, опитах наркотици. which was a little bit far from my purpose to be able to handle everything and to help this world to grow better. Което беше доста далеч от моята първоначална цел да помагам на този свят, за да върви в правилната посока. It was not that I was a poor teenager or that my parents were terrible. No, no. Моята история не включва това, че да съм била бедна тинейджърка или не включва ужасни родители. I was more rebel toward the society as it was. Аз възставах по-скоро срещу обществото такова каквото беше. But instead of searching for real tools to change that, I went to drugs. Но вместо да търся истинските инструменти, с които да променя това, отидох към наркотиците. Много ми харесва това, че си говорим за това, защото всъщност много е лесно да кажеш, когато нещо не си опитал. И е много лесно да го докажеш. Но за мен е възхитително, когато се пуснеш дълбоко и успееш да намериш причина и сила да се върнеш и да търсиш правилния начин. И мен вчера въобще не ме изненада това, което ти сподели. По-скоро погледнах с респект, защото знам, че много хора не успяват да се върнат. Защото знам, че трябва наистина много лична сила и подкрепа, за да се върнеш. Аз също имам такава лична история, защото съм работила с хора, които са взимали и то говорим за хероин. И то млади момичета. И съм минала през ада почти, за да стоя до тях и за да, нали, така някакси да не съм в страни, а да съм един от хората, които да подкрепят връщането към живота. И знам, че това е нещо, което може да продължи цял живот. И затова смятам, че и за зрителите ще бъде много интересно да видят как един човек се връща, какви са причините да се върне и как се справя с такова нещо. Когато предполагам, че и средата, в смисъл интересно това, което тя каза, защото аз имам мнение относно това, че смятам, че когато човек има лошо детство, не е обичан, не среща любов в семейството, така много по-лесно може да задихне. Но тя каза интересна история, нейната не е такава, и въпреки всичко. Да, не знаем какви са пътищата, които ще доведат до това. И ми е много любопитно в нейния случай как се случи така да стигне до там, да реши да опита такова нещо. Мислиш ли го, осъзнаваш ли го, в смисъл търсиш ли го като преживяване или като какво и как стана? Okay, so first there was this kind of rebellion against the society as it was. На първо място имаше този бунт срещу обществото такова, каквото беше. Also I was a little bit bored. Също ми беше малко скучно. And I had a friend, Имах приятел, for whom I had a lot of affection. когато много обичах.
And this lady, okay, she was a very young girl, but she was taking drugs. She was smoking and taking morphine. И това беше младо момиче, и тя пушеше и приемаше морфин. So, as you said and as I said, I didn't have a bad childhood and so far. Нали, пак както се разбрахме, аз нямах лошо детство. Да. But then I tried to help. Но след това This се girl. опитах да помогна на това момиче. And of course it didn't work. At that Разбира time. се, по това време не стана. So I wanted to better understand her. Исках по-добре да я разберам. So I tried. И опитах. I smoked a joint. Изпуших джойнт. The first time, honestly, the first time that I smoked, for me it was no effect. Честно казано, първият път, когато аз пуших, нямах ефект. Which is different from each person because I have another friend, she smoked and she was totally sick. Което е различно за всеки човек, понеже друга моя приятелка, когато пуши и стана лошо. Да. Okay. So I tried the second time because I wanted to help. Опитах втори път, защото исках да помогна. Again, nothing. But then I tried a third time. Отново не се случи нищо, но след това опитах и трети. And at that moment, И в този момент I laughed the full evening. I was laughing and laughing and laughing. се смях цялата вечер. И се смеех, и се смеех, и се смеех. With basically, this is the big trap with drugs. Всъщност това е големия капан с тези наркотици. In the beginning, it gives you a good feeling. В началото ви дава едно хубаво чувство. So of course, if you have a good feeling, what do? И разбира се, когато получаваш хубаво чувство, какво правиш? Ти се пристрастяваш към това, предполагам. Yeah, I continued. Продължих. Then I tried all things, amphetamines, cocaine, LSD, okay, all Пълна this kind. програма. Пълна Да, и след програма. това продължих с пълната програма. Амфетамини, кокаин, ЛСД. Yeah, because it was not enough with the joint, because I really wanted adventures. Нали само защото с джойнта не ми стигаше, наистина исках приключения. Now, honestly, I don't recommend this adventure to no kids. Честно казано, не препоръчвам това приключение на небедно дете. It's better to do extreme sport or to go with association helping kids in Africa or this kind of stuff, you know? Препоръчвам за приключение да се присъедините към някоя асоциация, която помага на децата в Африка или да се занимавате с някой екстремен спорт. Because after the first nice days with drugs, Защото nice, нали, след първите хубави, така наречени дни с тия наркотици, then I started to see friends dying. започнах да виждам приятели, които умираха. Предполагам млади. Yes, very young people. Да. There was one, he was Много млади. 20, Единия беше на 20. and it took, what did he take? Okay, anyway, I don't know because he had his overdose, a day I was not there. Нали, не си спомням точно какво взе, но когато взе свръхдоза, аз не бях там. He was 20, so it's Нали, на really, 20 години, Разтърсващо. което е наистина загуба. yes, not really. When you are a drug addict, it's not really Of shaky. course, Не, когато взимаш наркотици, не е наистина разтърсващо. Да, защото ти имаш променено съзнание. The mind changed totally. The personality is changing. Съзнанието е напълно променено, личността се променя. I was a loyal friend in the beginning, В началото бях лоялен приятел, but with drug you lose that. You lose your values. но с наркотиците това се губи, губиш ценностите си. Basically, drugs take out your barriers. На практика наркотиците свалят твоите бариери. Example. Пример. When I was 16, 17, I was a little bit shy to go on the stage to dance. Когато бях на 16-17, малко се срамувах да изляза на сцена и да танцувам. Of course, with drugs, no problem. С наркотици няма проблем. Don't think about the shyness. Даже не съм се и замислила за тази срамежливост. But Но, as you can lose this barrier, which is shyness, както можеш да загубиш тази бариера, каквато е срамежливостта, there are also the other things which are, okay, you can call that barrier or limits that you put to yourself to live a correct or good life. така можеш да загубиш и тези бариери или може да кажем границите, които човек си поставя, за да живее хубав живот.
So before, for me, it was totally real that to steal something is not okay. Тоест, преди този момент за мен беше абсолютно реално, че да крадеш не е окей. If it's not yours, it's not yours. Нали, ако нещо не е твое, то не е твое. If you take something, you have to give something in exchange. Нали, ако вземеш нещо, трябва да дадеш нещо в замяна. Yes, it's correct. Това е правилно. But then, Но the use of drugs, с употребата на наркотици no more limits. няма повече такива граници. Само една скоба, точно така наблюдавах и аз за момичетата, с които се срещнах и взимаха тези всичките вещества, точно така пак границите. А това да крадеш и да правиш всичко, което по принцип е немислимо, става абсолютно нормален начин на живот, всъщност в ежедневието. Yes. Да. Дами, извинявам се, че ви прекъсвам. Темата е много сериозна и това моля зрителите да останат с нас и след реклами. Аз трябва да отида по туалетна. Заповядай. Ти бе. Какво става? Само не сядай на тази маса, защото не я пипай. Ако искаш, може да седиш тук на този стол. Пипли. Що не си четеш, ли? Не искам. Вени, Absolutely. Вени, Can you give me a trick with the camera? Можеш ли да ми дадеш? пусни си звука на Viber, бе, пиленце. Because I don't know where I'm looking. Окей. Може да знам къде Мисля, че трябва да светва червено. Извинявайте, нали светва на камерата червеничко, която Да. да. Благодаря. Ред. The red light on the camera. Кажи, че ако иска да каже нещо на зрителите, if you want to say something to the audience, you can use the second one. Number 2 is your camera. When you want to address something to the... Първа ли? Може да се... Okay. So first, The the first one. first one is your, when you want to say something to the audience, you can say on first. Благодаря. може да се раздалечите една от друга, за да имате чисти близки планове, когато трябва да се подава. И не е нужно. Ама Да, те могат да да, си да. говорят с нормална височина на говора. Той звукорежисьор ще ги Да, намаля. смисъл, не е нужно да говориш бавно. Не е нужно да Тихо, говориш защото тихо, има да микрофон, шушнеш. не се притеснявай, Вие че сте ти в кадър, говориш. може да си говорите спокойно и да сте малко раздалечени, за да имате близки планове. Because actually after that I do the job and then I translate for you, then I go and So I can speak when I Да. translate because I'm going to try for you. when she says something, I come and Втора камера, къде си? For you. Втора камера нещо иска да ти кажат, ама нищо не казват, само втора камера. Ма кажи го ти. Нали ти си режисьор? Диди, О, Дари много е деликатна и тя много ти говори. Аз ние казахме вече, че може да си говори съвсем нормално, то на режисьора намалява просто нейния микрофон. Всичко е прекрасно до тук, говори този режисьор. Всичко е прекрасно до тук, справя се прекрасно с превода. Много ви благодаря, господине. Така да продължавам. Ние за кадъра се борим, тон режисьора. Чист близък обаче. Зори сега с кратък анонс към трета камера си ти.